Здравейте! Днес ще ви представя 50 странни факта за животните. Гълъбите имат способността да различават думи от произволни символи, като могат да запомнят и разпознават стотици думи. Ленивците водят толкова заседнал живот, че техните тела стават често дом за мъхове и други микроорганизми. Изследванията показват, че овцете могат да разпознават и запомнят човешки лица за дълги периоди от време. Лъвовете прекарват голяма част от деня си в почивка, като мъжките лъвове спят най-дълго, за да спестят енергия за лов и защита на прайда. Катериците често забравят къде са заровили своите запаси от ядки, което води до засаждане на нови дървета, като тези ядки покълнат. Някои видове папагари имат способността да имитират звуци и човешка реч, благодарение на сложната структура на гласовите им органи. Пеперудите използват рецептори в краката си, за да усещат вкусовете, когато кацнат на растенията. Хамелеоните могат да движат всяко от очите си в различни посоки, което им позволява да следят околната среда, без да движат тялото си. Вълците живеят в глутници и се грижат за по-възрастните и по-слабите членове на групата, като им носят храна и ги защитават. Въпреки че нямат мозък, морските звезди имат нервна система, която им позволява да усещат околната среда и да се движат. Поради уникалната си анатомия и структура на задните си крака, кенгурата не могат да се движат назад. Когато са застрашени, някои видове тарантули могат да хвърлят парченца от властинките си в хищниците, причинявайки дразнене и болка. Тюлените имат много дебел слой мазнина, който ги изолира от студените води и им помага да плуват по-дълго време, без да губят топлина. Носорозите се валят в кал, за да се предпазят от слънцето и ухапване от насекоми. Когато са изложени на ултравиолетова светлина, скорпионите започват да светят в синьо-зелен оттенък, благодарение на специални съединения в тяхната обвивка. Комарите пренасят заболявания като малария, денга и вирусът Зика, които убиват милиони хора всяка година, правейки ги най-смъртоносните животни. Слоновете използват инфразвукови вълни, които не могат да се чуят от човешкото ухо, за да общуват на големи разстояния. Пчелите комуникират чрез специални танци, като използват движенията си, за да покажат на другите пчели къде се намират цветя с нектар. Кравите формират силни социални връзки и често имат приятели сред другите крави, с които прекарат повече време. Октоподите имат 3 сърца, 2 са за изпомпване на кръв към хрилете и едно, което снабдява тялото с кислород докато плуват. За разлика от други големи котки, гепардите не могат да ръмжат. Вместо това те издават звуци, които са по-близки до чуроликане или мялкане. Акулите имат специални рецептори, наречени ампули на Лоренциери, които им позволяват да усещат електрически импулси от движението на други животни. Омари могат да доживеят до над 100 години, благодарение на своята необичайна биология, която позволява на клетките им да се регенерират, без стареене. Хипопотамите не могат да плуват, но могат да тичат по дъното на реките и езерата, благодарение на своето масивно тяло. Някои видове мравки отглеждат листни мъжки, като ги защитават и дуят за сладка течност, наречена медена роса. Морските кончета са единствените животни, при които мъжките носят и раждат потомството, като това е рядко явление в природата. Жабите, живеещи в студени райони, могат да замръзнат напълно през зимата, а сърцето им да спре, като живеят отново, като температурите се повишат. Някои видове риби издават звуци, като вибрират с мехурчите или органи, за да комуникират помежду си, особено в сезоните за размножаване. Жирафите често се ограничават до кратки сънни периоди от около 5 до 10 минути, за да избегнат хищниците. Когато са раздразнени или застрашени, алпаките плюят, за да защитят себе си или да установят доминираща роля в групата. Пръстовите отпечатъци на коларите са толкова подобни на човешките, че е трудно да се различават дори под микроскоп. Инстинктите на морските костенурки са толкова силни, че те веднага след като се изжупят, те знаят как да се насочат към океана. Крокодилите често поглъщат камъни, за да подобрят храносмирането си и да им помогнат за да балансират във водата. Електрическите змиорки имат специализирани клетки, които им позволяват да генерират мощни електрически заряди за самозащита и лов. Когато са застрашени, морските краставици могат да изхвърлят част от вътрешностите си, за да объркат хищниците и избягат.
Делфините държат едното си полукълбо на мозъка будно по време на сън, което им позволява да бъдат на щрек за опасности. Мъжките пингвини държат яйцето на топло върху лапите си и го пазят от студа, докато женската е далеч за да търси храна. Мъжките пингвини подаряват на женските камъни като част от ухажването си. Ако женската приеме камъка, те заедно строят гнездо. Тези огромни китове са способни да се гмуркат на невероятни дълбочини, в търсене на храна, като могат да издържат под вода до 90 минути. Слоновете имат една от най-силните памети в животинското царство, което им позволява да запълнят водни източници и пътища за години напред. Пипалата на октоподите са невероятно чувствителни и могат да извършват сложни движения и задачи, като хващане на предмети и усет за текстура. Скаридата боксер използва своята силна клешня, за да нанася удари с такава скорост и сила, че може да разбие черупки или дори стъкло. Албатросите използват въздушни течения, за да летят дълги разстояния без усилие, което им позволява да прекосяват океани. Изследванията показват, че плъховете издават специфични звуци, подобни на смях, когато бъдат катеричкани, което предполага, че тези животни изпитват радост. Някои дълбоководни калмари използват биолуминесценция, за да светят в тъмнината и да привличат прячка или объркват хищниците си. Мозъкът на калмарите е изключително сложен и много нервните му клетки са концентрирани в пипалата, които са изключително чувствителни и гъвкави. Скорпионите имат невероятна възможност да забавят метаболизма си и могат да преживеят дълго време без да се хранят. Тюлените използват дебелия слой мазнина като изолация, за да преживеят студените води на полярните зони. Октоподите се смятат за едни от най-интелигентните морски създания, като имат способността да решават сложни задачи и пъзели. Морските кончета са едни от малкото животни, които образуват силни двойки и изразяват своята привързаност, като държат опашките си заедно. Ако видеото ви е харесало, може да оставите един лайк и да се абонирате за канала. Също така може да коментирате кой от фактите ви се струва най-интересен. Това беше от мен. Чао, чао!